Този кашон има 70 000 евро. В небелязани банкноти, разбира се. Това са вашите пари, а аз имам изключителните права да ги разпределя както сметна за добре. Не зная вашите имена, не зная вашите нужди, не зная от кой град сте, не зная вашите проблеми, а най-малко решенията за тях. И въпреки това, трябва да намеря справедлива формула да разпределя тези пари. Като изключите възможността да бъда корумпиран от някой от публиката, защото това би улеснило твърде много задачата, искам да ви помоля да ми помогнете да намерим заедно тази формула. Коя е справедливата формула за разпределение, така че да запазим меритократичния идеал, така че да запазим европейската и българска възрожденска идея всеки да забогатява и да получава заслуженото, съобразно знание и възможности? Има ли някой в залата, който може да посочи справедлива формула за разпределение на тези пари на хората в залата? Не, разбира се. И това си има своето просто обяснение. Абсолютно невъзможно е да поставиш в едно изречение думата разпределям до думата справедливост. Дами и господа, това са публичните финанси на Република България, това са вашите пари. 96% от данъците, които плащат фирмите, отиват в централната хазна, далече от хората. И оттам някой трябва да ги разпредели, без да познава вашите нужди, без да познава вашите проблеми, без да познава вашите идеи, без да знае вашите идеи за иновации, а камо ли да има обективна формула, чрез която да ги оцени. Това е практически невъзможно, защото всичко, което изброявам, де-факто е въпрос на субективно възприятие. И сега искам да ви запозная с първия герой на днешната ми презентация. Всякаква прилика с реални лица е съвсем случайна. Това е Сотир Китов и той е от Симитли. Той е собственик на компания Симитли Automotive. Сотир е изключителен педант, супер прецизен във всичко, което прави, и спечелва проект, за да финансира завод за производство на леки автомобили. И тъй като, както казах, той е педант в дейността си, изпълнява всички дейности съобразно разписания договор с държавата за държавна дотация, перфектно. Идва проверяващия и започва проверка. Той ще провери всичко, което мога да се сетите. Какви са плочките, колко квадратни метра са, какви са стените, къде са бюрата, колко са бюрата, какви са машините, колко оборота в минута работят, какви са серийните номера, какъв е покрива. Всичко, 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 което може да се сетите. Проверяващия ще си тръгне щастлив, че един почтен човек от Симитли, а именно Сотир, е дал няколко милиона. Сотир ще си легне вечерта в леглото, особено щастлив, че има материални активи за няколко милиона от публични средства. И сутринта ще се събуди и ще пусне телевизора. Там ще види един политик, който, както аз стоя днес пред вас, ще му разказва колко много публични пари се раздават на българския бизнес. И всичко изглежда особено разумно, като изключим едно обстоятелство. Сотир няма да е попитал най-важното нещо за европейската идея. Сотир няма да е попитал това, проверяващия няма да е попитал Сотир това, което движи всяка една икономика напред. Проверяващия не е попитал Сотир дали може да произведе един лек автомобил с тези пари. Един лек автомобил. Сотир не е подписал нито един измежду хилядите документи, документ, в който да пише, че той трябва да произведе един лек автомобил с тези средства. Този пример, макар и с имагинерен герой, брилянтно отразява незаинтересоваността на властта, на държавата по отношение на разпределение на общите ни пари. И доколкото това беше пример от частния сектор, искам да ви запозная с моя втори герой от публичния сектор. Това е госпожа Малинка Ягодова, която е кмет на община Зелена Ливада. Зелена Ливада е една община, която е много близко до столицата, и гражданите на община Зелена Ливада вкарват 4 милиона лева в централната хазна, в кашона в София. Съвсем в конотацията на името на общината, кмета е обещал, че ще построи въжен парк и най-вероятно за това е избран. Пали колата и отива в столицата. Като избран човек отива в столицата, за да иска 10% от парите, които тази година
са дали гражданите на община Зелена ливада, за да направи въжен парк. Отивайки в столицата, при един назначен партиен чиновник, какъвто е министъра, моли за парите на собствените граждани. И казва, добър ден, искам това и това. Чиновника я гледа, супер достопочтенно, и казва, ма госпожо Ягодова, ние тази година даваме кинти за стадиони. Какъв е това въжен парк? Госпожа Ягодова се сеща няколко неща. На първо време, че в две съседни села има два стадиона, че ако направи стадион в нейната община, това би означавало седящи места няколко хиляди, няколко пъти повече населението от населението на нейната община. И най-вече, че ако не се роди Лио Нео Меси в тази община, смисъл от този стадион е равен на нула. Той ще бъде паметник на спорта и нищо повече. В крайна сметка настоява да построи стадион, да построи въжен парк, обаче назначения партиен чиновник е абсолютно категоричен, че тая година се дават кинти за стадиони и толкова. И доколкото това е пример от публичен сектор и отново отразява непознаването на хората, на проблемите на хората по места, искам да ви запозная с един съвсем реален пример, който е от другата страна на монетата, който е силно положителен. Дами и господа, това е Капана. Капана Майна... Какво направи държавата за Капана? Искам да се замислите. Две неща. Много прости. Затвори пътя за коли и постави настилка хората да се разхождат. Нищо повече. Оттам насетне се даде възможност на местната общност сама да твори. Даде се възможност на местната общност сама да дефинира общностния интерес. Без някой да им подарява собствените им пари пред камерите и да им казва как да ги харчат. Там хората се събраха и направиха едно средище, което прославя Пловдив, смея да кажа и прославя България. И най-важното, направи така, че заради Капана имаме в пъти по-голяма полза за пловдивската икономика от редица многомилионни проекти, както в града, така и в областта. Това не подлежи на коментар. И тъй като дадах добър и лош пример, нека влезем малко в цифри. За целият програмен период бюджета на всички оперативни програми е над 22 милиарда. Съответно, общо договорените средства към момента са над 12 милиарда, реално изразходените средства са близо 4 милиарда, а общо получените траншове към момента от Европейската комисия са малко над 3 милиарда. Тези цифри изглеждат разумно. С оглед на процесуалния момент, в който се намираме, най-вероятно пак ще ни обяснат към края на целия програмен период, че ще усвоим близо 100%. И няма проблем. Големият въпрос е как това се отразява на хората в българските региони. Как това се отразява на общностния интерес. Какви проблеми решаваме и до какво води това най-важното. Повишава ли се качеството на живот в българските области и градове? Варна за 2017 година получава 935 лева на глава на населението еврофондове. Благоевград 1017, Пловдив 1043 лева, Стара Загора 1063 лева. Ноторно известно е, че това са центрове за икономическо развитие и финансово в България с оглед на локалната ситуация. Никой не може да оспори, че това са градове, които се развиват добре за българския мащаб. Но има и области, които стремглаво изпреварват Пловдив, Стара Загора, Благоевград и Варна, които са първенци измежду изброените. И това са Видин с 1128 лева, Монтана с 1180 лева и забележете, Враца с 1400 лева. Всички знаем и излишно да го доказвам тук пред вас, че това са най-бедните области в цяла Европа, което не пречи обаче те да получават повече пари на глава на населението. Една съпоставка икономически как се развиват Видин и Стара Загора, защото ако взема Враца и Варна, някой може да каже, че е изкарано извън контекста. Доходи и условия на живот 2017. БВП на човек от населението във Видин е над 6 000 лева, в Стара Загора над 10 500.
Безработицата в Стара Загора е почти три пъти по-ниска, отколкото във Видин. Дохода на лице от домакинство във Видин е близо 3500, в Стара Загора е над 5000 лева. Тези данни показват по абсолютно безспорен начин липсата на пряка връзка между наляти пари в една икономика, разпределени пари и повишено качество на живот. Би било погрешно да отричаме изцяло изкуственото наливане на средства в дадени области и региони. Но във всички случаи то трябва да се случва с акцент върху ефекта, върху продукта, който се извежда, а па дай Боже един ден и някоя иновация да видим от всичките милиарди. Но има една група хора, която дава контрапункт на това изкуствено разпределяне. Има една група хора, която се противопоставя чрез действията си на този системен проблем. И най-вече има една група хора, която плаща цената на несправедливото разпределяне на пари и въпреки това успява и движи света напред. Това са иновациите, това са обединените умове, които раждат иновации. Има една група хора, която се бори срещу мастодонтите, заляти с публични средства, която въпреки тях успява и успява да движи икономиката напред. Това са ефективните хора. Защото, дами и господа, в 21 век бързия изяжда силния. И най-вече има една група хора, която иска парите да остават там, където са изработени, която отказва да й подаряват парите пред камерите, защото вярва, че най-близката власт най-лесно се контролира. Това са почтенните, които желаят да живеят в среда, свободна от корупция. Ами господа, за мен беше удоволствие и преди всичко огромна отговорност днес да говоря пред обединените умове, които раждат иновации, пред бързите, които се борят с силните на деня и пред почтенните, които искат да живеят в среда, свободна от корупция. Благодаря ви!